Шо, Катю? Я малко помощ. Приятна работа, колко Поднеси ми колата. Какво ли да всеки ще ме разгъснил? Че бяхме на красиви язъци. Една любов се разви. Петя и тройката! Петя и рефлекта! Тройката! Пепита! А? Оно бях мириш. Живка? Жив? Валю, толкова ли си харесва? Отидохме с помощта на тези бомбончета. Голяма реклама. Я дай си нещо него. Мистер Физи, имаш енергия да отидеш и до конус. Как да А? Ай пак бързо. Софи! Стиме! Чакай. Много се обичате, бе. Лесбийски. Вау! Сам себе! Откаченкът нас! Ама дойде пишава! Аз ще на групичка си ня... хора, някакъв идва оттам! Хора, някакъв идва оттам! Готов! Айде! Айде! Да идва, пиеко! Първи съм най-под! И аз идвам ми ради. Чакайте! Кото? Ще продам 5. Чакайте, има! Не, теб няма да продам, ще продам. Ще продам и 2. Ой! За жълти стинки. За жълти стинки. 4-5 кючета злато. Дайте темки. Дъвка нещо. Купай това! Към темки. Как да кажеш? А, папи ли бе? Един
Nie, za to samo. Dupy mi na wpół. Ja tak, gdzieś miał pierwszy problem. Ja mi się szkoła. Da. Pesio! A słucham, daj gaz. A 5 km łudzie. Ze mną to bał! A tak dużo, że nie chodzi. Nesta buty, a wiesz, osłon. Odo. Wyście dwa chlubadecy, albo... Zwykły się nurki. Tak, nie ma dzień wiedz. Jeden człowiek został w parku i taka... No i chodź, droga samka. Pomysła przez ten słupy. Trudno. No jak trudno. Bo to jest to... To jest Gadadikam. A, ta posiłka gori. Ale wiesz, kogo jako? Хора, горе от пластилка, Петя! За една веза! Рефлекса! Дай, Семке! Колко ми е яка сянката, хора. Чакайте, ма! Колко часа? София? Някой друг да поснима, искам аз да. Не, София да поснима. Приятно ми е, че се гледа. Не. Ама не знам как ми смеше да дам. Откачените на село Баганица на големето на брат ми! Братница да гледате, ама, дами и господа! Ау, бах ти е лъдия, майна! Тодор! Аз съм... Екипай. Скажи, пакета с това. Стига. Катя! Файни. Кой е това? Да ни нагледам. Гледаш ме. Не, гледаш ме там. Гледаш ме, защото ми плати тази здрасти. Вижте хора, посилка път. Опа, и към мотора. Бам! Пръдна пешо и... Оле, вижте, кого там стои? А там гори! Валя! Кой това? Кой? Маски ли вади кой? Него има една звезда! Аз подам две! Не мога. Да, ще малко. Пани малко няма как да чопнам. Видяхте ли плейбой? По-добре. Това беше много яко. Разказваш на вашите кипса от даскалото. Топлет, ще ми става този. Абе, пак те са твои гуми. Дай ще къл твоята ръка. Вика Малино. Да. Всяко пет на правим за пари. Аз и так ми имахме рак, тя пробвам. Не мога бе, човек. Сега ще чопна стар. Папка така. Дай ми помага да е.
Няма да падне това батерия. Не. Четворка! Ти сме само с тебе! Добре! Тя просто! Бе, си смотани! Дай малко, дай малко. То не е верно, че ще е без Валю. То не ще е бе. Стеви! Стеви! Thank you. Кой? Ам сам се. Стевка първа тук нареде. Не, бе, то е! Стевка първа тук нареде. Да беше това, нямаше да види дерева. Пари му е направила. Зятка! Ти само някой вземда. А за само. Аз бомбон. Аз вече нямам. Бомбон с това. Семка и ще ме даде да разбира. Зятка. Не знам там. Айде по-формаме да го. Аз с колелеца до конушка, знаеш колко хора ще? Аз къде ли някой? И може ли това колело веднъж да го вземеш? Стъпулиш частата вода, примерно? Не, ще взема да. Ще ми трябва да си гласи куска. Ако днес като охрана колело, това е вече да идем с колела? Трябва да мама и да го Няма ли да излезеш? Не, аз ще дойда. Но вие няма да ми взе колелото. Еми, не къде, айде аз ще ползвам. Добре. Кола. Да ги Мувет! Му, не мувет. Му. Не съм да слушай, не знам, говоря си. Съм най-тосно! Снимай, София, снимай. Снимай. Имам семка на карта. Ако вярваш, не ще се вижда. Гол! Трепкия. Яле го пейте. Яле го пейте. Аз не мога много да Дали си кола, дали? По погрешка, Уе, те паш, кой ще кара да паш? Уе, стигай вече! Едното е от Валя, другото е от мен. Боли ма фара. Ти нямаш. Хората пари да спорта да си разпределя. Това е Богданица, да, да знаеш. А това е софто, това е Вет, това е Кристо, това е рефлекса, DJ рефлекса, това е Тодор, това са двете най-малко дни. Без пети, без никога, без чисти. Беше тебе. И Янко беше. И Янко беше. Не! Едно си красиви, ама аз искам самата филма. Нищо. Рефлекса микс. Тихара! Снимай Петя! Дай ми колелото, Петя! Петя, делай го на една гума! Петя, да не ходи да стига пешо. Петя, да стигай пешо! Ще го стигнеш, ще стигнеш. Петя! Чакай си да го върши! А тя табела се казва пешо. Табелата пешо и мъгси.
Dolur dolur.